Хранителните добавки са изключително важна част от нашето ежедневие и не бива да бъдат пренебрегвани. Ялопро аминокиселините са важни за окислителните процеси в нашето тяло и представляват прекурсори на колагена. Действат за стимулиране на колаген, озаряване на тена, намаляване на пигментациите, здрава и сяйна кожа, като въздействат срещу косопад, укрепват коса, ногти и общото здраве на тялото. Ялопро аминокиселините имат два вида продукти. Единия е в течна форма в сашета и другия е на таблетки. Аз лично предпочетох течната формула на Ялопро. Приема на аминокиселините е сутрин гладно в продължение на 3 месеца, като след 50 годишна възраст приема може и да не се спира. Продуктите може да ги намерите бързо и лесно в онлайн магазина drvaneska.bg или на място в клиниката.